Следобедното издание на Студио 3 днес очаквайте. За 106-ти път страната ни чества своята независимост. Колко независима е съвременна България и кой познава родната история? Само в Студио 3. Какво вещаят планетите тази седмица? Звездната прогноза на астролога Люмиер. Най-новите методи за генетичен анализ в инвитро лечението са вече у нас. С какво ще помогне новата технология на жените с репродуктивни проблеми и колко достъпни са процедурите за българките? Гледайте в рубриката ни «Свободен прием». Той е от Шумен и е завършил журналистика и масови комуникации. Днес обаче музиката определя живота му. За изборите, за известността и соловата кариера в България веднага след 17.30. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.